Добре дошли в моя роден град Карлово. Града на Левски, но и града на Евлогия Христо Георгиеви. Ние карловци сме горди с нашите възрожденци. Ние от Ротари клуб Карлово сме още по-горди с Евлогия Христо Георгиеви. Защото тези хора дадаха на България образование. Дадаха на България просперитет. Дадаха на младата българска държава духа, който я крепи и до днес. Това са хората, които дават пример как трябва да се работи, но и да се обича България не само на думи, но и на дела. И до днес няма българин, който да ги е минал по размера на дарените средства за просвета, за култура и за образование. Горди от своите съграждани, горди от величината на дарението, което правят те. Ние не само направихме паметник за тях, ние учредихме награди Евлогия Христо Георгиеви за принос към българското общество в областта на образованието, дарителството и бизнеса. Защо в областта на образованието? Евлогия Христо Георгиеви постигат свой успех благодарение на образованието, което получават в град Карлово в училището на Райно Попович. Двамата братя са говорили 7 езика. Техният бизнес е простирал от Англия до Сирия и Москва. България да стане също толкова напреднала, стопанска, индустриална държава, също толкова с такива висши авторитетни училища, както в европейските страни. Това е била мечтата и приноса на Евлогия Георгиева. И не случайно е тяхното дарение за построяването на Софийския университет. Дарение колосално по своя размер. 6 милиона златни лева, еквивалента на 18 тона злато. Това е по-голямо дарение, отколкото Алфред Нобел прави за Нобеловите награди. Това е по-голямо дарение, отколкото Джон Харвард прави за Харвардския университет. Братята са дали тласък на развитие на науката. Тогава думата иновации, вероятно България не била позната. Но без Софийския университет, да говорим за наука, за иновации, за съвременна България, не е реално. Евлогия Христо Георгиеви построяват университет в държава, в която 3% от населението е грамотно. Защото искат да пребъде българската нация, защото искат нейния дух да остане завинаги и да бъде предаван в поколенията. В тази млада българска държава това е най-важното. В тази съвременна българска държава това също е най-важното. Защо ние учредихме награди в категория дарителство? Братята Евлогия и Христо Георгиеви са най-големите дарители в българската история. Тяхното състояние надвишава брутния вътрешен продукт на Румъния. Цялото това състояние завещано за бъдещето на България. Евлогия и Христо Георгиеви са хората недостигнати досега и не знам кога ще бъдат достигнати като филантропи и дарители. 6 милиона лева за построяването на Софийския университет, земята под него, пари за построяването на българската болница в Цариград, пари за построяването на българското консулство в Солон, най-големите дарители на Букурещкия университет, безпрецедентно по размер дарение. Толкова мащабно, толкова зряло да се даряват средства на държавата за просвета, за култура и за образование. Не мога да намеря пример в световната история. Всичко, което те са постигнали в своя живот, цялото състояние, което те са направили, без остатък отива в полза на нашата родина. Защо награди за бизнес? Защото бизнесът, който Евлогия и Христо Георгиеви развиват, е колосален по своите размери. От Англия до Сирия и Москва в рамките на цялата Турска империя. Успех в бизнеса, с който те славят името на България по целия свят. Да развиваш търговия тогава никак не е било лесно. Не бива да забравяме, че няма българска държава, няма български институции. Те сами с един малък капитал са успели да доразвият, да обогатят и в крайна сметка да се превърнат в внушителна и солидна компания, която е развивала толкова мащабна и европейска търговска дейност по всички пазари на Европа тогава, включително и в Османската империя. Тяхните мащаби, тяхните проекти и контакти са били на такова ниво, че те са влизали без предварителна оговорка за среща при императора на Австро-Унгария, руския император, турския султан.
ако бяха живи, сигурно щяха да бъдат един от двигателя на развитието на българската икономика и индустрия. Те трябва да бъдат пример за успех. Успех, към който се стреми всеки един от нас. Успех, към който се стремат децата, когато завършат училище. Ние имаме своите успели хора. И тези успели хора трябва да покажем на цялата нация. Те са дали пример как трябва едни съвременни тогава българи да успеят в живота, но не само за себе си. Успявайки да помогнат на своите съграждани, сънародници и на цяла България. Тези примери ние трябва да покажем на младите хора. Тези примери ние искаме да покажем на всички. Защото трябва да издигнем ценностите на успеха, ценностите на образованието, ценностите на живот в полза на обществото и да ги превърнем в ценности на съвременното общество. Какво представляват наградите? Статуетки, копия на паметника на Евлогий Христо Георгиеви в Карлово. Една морална стойност за тези хора, които върват днес по техния път. Ние искаме да изградим паметник в душите на българите за Евлогий Христо Георгиеви. Ние искаме да прославим нашия роден град Карлово. Това са нашите цели. Много радушно карловци приеха идеята на Ротари клуб Карлово. Предстои тези дни да внеса за разглеждане на редовното заседание на Общинския съвет предложение за финансово участие на Община Карлово в наградите. Редно е, нормално е и така трябва да бъде. Ако сте наши съграждани от Карлово, присъединете се към нас и ни подкрепете. Ако сте наши сънародници в България, присъединете се към нас и ни подкрепете. Ако сте наши сънародници в чужбина, присъединете се към нас и ни подкрепете. Ние дължим това на тези хора и ще го постигнем.